натискане на домашния бутон. На бутона ще ви доведе отново в началното меню. От тук може да попаднете в инсталираните приложения, списъка с инсталирани приложения или достъпни приложения. Забелязваме иконката за Windows Marketplace, но тя все още не е активна, тъй като услугата не е пусната официално от Microsoft. Какво е интересно тук? Office Mobile с Office Excel Mobile, Word, PowerPoint и OneNote. Приложение за сканиране и разпознаване на визитни картички. И различни други, като превръщането на телефона в Wi-Fi точка за достъп, така че да споделите мобилната си интернет връзка с устройства като лаптоп или други телефони с Wi-Fi. Приложение за изрязване на MP3 файлове, за редактиране, за достъп до YouTube. Браузър е Pocket Internet Explorer. Но тъй като това е някаква ранна версия все още на софтуера, предполагам, че може да има някакви промени в... Както сигурно ще присъства, но може би ще добавя и Opera Mobile браузър, както вече беше изтече информация в мрежата. Работата вижда се, всичко е много плавно. За жалост Multitouch няма в браузъра, поне в Pocket Internet Explorer. Но пък е достъпен в галерията, но затова след малко. Това е албума. В него може да използвате всъщност Multitouch възможностите. Както си вижда, мащабирането на изображенията е лесно. Тук може да възпроизвеждате и видео. Интересното е, че във видеото също е достъпно мащабиране. Като може да изберете избрана част от клипа, която да видите. Така, накратко това е много ранен. Накратко това е предварителен поглед към HTC HD2, познат още като Leo, който вече няма търпение да се срещнем с всъщност финалния му вариант, тъй като дори като прототип устройството е изключително стабилно, изключително качествена изработка, много тънък корпус и разбира се, така отлични мултимедийни възможности.